Актьорска школа Евгени Будинов за деца и юноши от 8 до 19 години. Всяка неделя в Народно читалище Алеко Константинов на улица Оборище в центъра на София. Ще се погрижим вашите деца да придобият и развият умения в областта на актьорското майсторство, пластиката и пеенето. В края на всяка учебна година реализираме поне един или два спектакъла, които участват на фестивали и национални и международни прегледи. Нашият екип: Евгени Будинов, художествен ръководител и актьорско майсторство; Снежана Петкова, група Трик, вокален педагог; Филип Дончев, пластика, пантомима и актьорско майсторство. Телефон за връзка, повече информация и записвания 0884 009 562. Да, този свят е сцена и всички ние сме актьори. Затова елате при нас.